всички, които са тук и да им пожелая весело прекарване на веселия есенен празник. Заповядайте да седнете, да се починете от дългия път. Искаш ли да ми попиташ нещо? Да. Научите ли много песни за друго за мен? Научиме много песни и стихове за тебе. Много песни и стихове научихме. Есента е любим сезон. Есента е любим сезон на всички. И на нас. Хайде да кажем най-напред стихотворението, че обичаме есента на света най-много. Станете правички. Есента на света най-обичаме есента.